Ще започнем с до някъде спомени, но основно с нов материал, записан от български музиканти, които някои от вас познават, но едва ли знаят какво се случва с тях последните години. За да ни разкаже повече за Сашо Гривната, в студиото е Петко Мюфтиев Петручо. Повода да гостуваш е да ни запознаеш с това какво се случва около един български музикант, който си останал емблема на редица поколения, и това е Сашо Гривната. Както и неговия син, който пък е тотално непознат за българската сцена. Той носи неговото име, но се нарича Алекс Петрунов, не Александър. Повода, който днес ни е събрал в Българско национално радио, е последния запис на Сашо Гривната, който е много още е топъл, много пресен. Той ми го изпрати преди един месец и идеята е да запознае, нали, българските меломани с това какво се случва с него, с сина му. Това, което ще чуете в, нали, в това интервю мое, са спомени мои за Сашо. Защото ние сме с него от 79-та година в шоу-бизнеса. Това ми беше първата група, в която аз взех, нали, участие като пианист. Годината беше 79-та и Сашо Гривната беше избран за певец в тази група. Аз се възползвах от шанса да направя завой, защото аз бях, нали, студент в консерватория, класически музикант, и когато чух, че Васил Найденов се отказва от пътуване в Скандинавия с тази група, групата е Тест на Тенко Славов, лидер, тогава се наложи аз да се появя на прослушване, и в един ден те взеха решение да вземат Гривната, защото вече нямаше кой да бъде основен певец. И така, от тогава ние с него поддържаме връзка. Били сме в три формации с него, като последната ми формация беше 87-ма година, и това беше годината, в която той емигрира за Америка. Той беше с мене в Стокхолм и една вечер дойде преди свиране и му обяви, че утре заминава, казва, трябва да ме разбереш. Сега е момент. И повода Гривната емигрира, защото обикновено талантливите хора са непокорни. А той, тъй като е много талантлив, беше и много непокорен. И беше трън в очите на всички тук. Паспорт не отдал, постоянно имаше проблеми. Не го пускаха да пътува. Ние така и не заминахме с тая формация, която ти, аз съм донесъл снимка тук, черно-бяла, да я видиш. В 79-та година от 6 души група Тест, 2 души бяха с откази от паспортно отдел. А това е нещо, което то те спъва. Значи те го спъваха и накрая той просто беше принуден да емигрира. Ама не е само той. Те бяха Марио Станчев, пианист, много висока класа. Левиев, първо трябваше да кажа. Това са все хора, които са принудени да емигрират, защото тук им бяха подрязани крилете. Имаше комисии тук, в радиото, аз се спомням, които решаваха какво да бъде и какво да не бъде. Но да се върнем... И то критериите не винаги са били художествени, да, по това време. Но да се върнем пак към Сашо. Значи, той ми се обади и ми даде някои подробности, които аз даже и аз не знаех. От коя година гривните, как се появяват под име Fireboys, огнените момчета. Да, това е първото име. Това е първото име на сребърните гривни. След това се прекръсват. След това те в едно интервю в телевизията се появяват
И този, който го интервюира, вижда, че всичките са с сребърни гривни. И казва, какви фаербойс, вие сте сребърни гривни. И той ги кръщава. Това е кръщението 65-та година. Сега, всички членове на сребърни гривни в момента са в емиграция, но вече те са натурализирани. Гривната в Майами, Гого Станков в Стокхолм, Джурджан в някъде в Америка. И това, което искам да кажа, е, че техните неща, сега като ги че продължават да звучат много актуално. Страхотни аранжименти, и това е първата българска рок група, която е на такова ниво. За онези години. А всички ли, които изреди и които от години по обясними причини ти също ги спомена, са извън България, всички ли продължават да се занимават с музика? Да, да не пропуснах Валю Гривната. Валю Гривната е в Хелсинки. И те от няколко години с Сашо Гривната, двамата, започнаха да записват отново нови техни композиции, като Гого Станков не могат да го ползват вече като пиене, защото Гого не е добре със здравето. Желаем да се възстанови по-бързо, но Жоржан също не може да бъде ползван, тъй като той някакси поде в друга посока. И в момента Сребърни гривни са Сашо Гривната и Валю Гривната, но този последен запис, който той ми прати, вече тук е в колаборация, сътрудничество с сина си. Алекс Петрунов. Алекс Петрунов е фактически той е най така явно след годините виждам, че всичките тези лишения, през което мина гривната, защото емигрантския живот е много тежък. Сина му е този, който е бенефициент. Тоест, той се разви като продукт на една култура, която всички ние знаем какво се случва в Америка. И сина му беше като малък на 10 години въведен в тези музикански среди, защото гривната, където и да се появи, той винаги е забелязан. Последно, той беше ползван като басист не от кой да е, а от пианиста на Simply Red. Те го поканиха като басист и той пътуваше с Франк, с пианиста на Simply Red. Така че той не спира да свири и малкият Алекс Петрунов се разви и той е продукт на тази култура. За него ще говорим след малко, преди да чуем неговата самостоятелна композиция, но нека сега все пак прозвучи тази песен на Сашо Гривната, Александър Петрунов, бащата в случая, именития български музикант, която ти ни донесе. Тя се нарича If You Ever Need a Friend, въпреки че и сина му там има участие. Да, всички китари са свирени от Алекс. И Алекс е сина, нека да уточним. И мисля, че третата част в композицията е дело на Алекс и е записано в неговото студио в Нешвил. Слушаме If You Ever Need a Friend, най-новата песен на Сашо Гривната. Това е Александър Петрунов. Нека кажем за тези, които може би не се сещат, че той е автор на една от най-хубавите български песни. Добре, за това няма да говорим сега, по-нататък, но нека сега чуем If You Ever Need a Friend на Сашо Гривната и неговия син Алекс Петрунов, които от дълги години живеят и работят в Съединените щати. Rain.
If You Ever Need a Friend, една песен, която, вярвате или не, е най-новият запис на прословутия Сашо Гривната, Александър Петрунов, който, хайде да кажем, изпял една от най-красивите български песни, ако имаш време. Нека все пак го споменем, защото той остана в нашата история с това. Така. Но ето, че той е намерил свой път извън България по причини, които ти спомена и които всички нормални хора знаят. Какво се случваше с музикантите, особено 60-те и 70-те, тук и 80-те години дори. Така. И нека припомним още малко от началото на Сашо Гривната. Защото ние започнахме с причините за неговата емиграция. Ето сега чухме какво се е случило с развитието му след емиграцията. Но нека, ти си човек, който е бил до него още през 70-те години. Да, 78-ма година те спечелиха първа награда на младежкия конкурс с песента "Ако имаш време". И оттам аз го следя. Къде се появява, какво, с кого е. Той е бил и с 6+1, една група, която също е много знакова в историята на нашата музика, на българския поп. Той е свирил с всички. С Емил Петров, с Лили Евенова са пътували. Той дълго време беше сочен като най-добрия басист, който е в шоу-бизнеса. Сега разбирам наистина, че са били прави. Когато аз започнах с тест, той тогава не свиреше бас, защото той беше преживял много тежка катастрофа и дълги години той не можеше да свири. Но на записите тук той е свирил такива линии, всичките линии са му като учебник по инструкция как трябва да се свири бас. Линиите му, тона му. После той свири с негови басове, които той направи. Това му беше мечта Lifetime, да направи негов инструмент. И той направи ни бас-китари, които в момента се произвеждат, и това са майсторски инструменти. Много големи музиканти в момента свират с тях. И той на всички записи е свирал с неговите си китари. Сина му също. Сина му, Алекс, той също свири с китарите на баща си. И това е, което исках да кажа за Сашо. Ти всъщност си негов посланик тук в България. Той възлага един вид на теб да разпространяваш това, което прави. Той връща ли се тук? И колко често? Последно, 2010 година, той беше в България и аз го заведах на турски ресторант. И той още си спомня за този турски ресторант. И казвам, хайде де! Сега станаха два там на тази улица на ресторантите. Чакаме те! Тази година той има юбилей, 70 годишнина. И нещо мислим с него, което ако се случи, вие ще бъдете първите, които ще разберете. Аз искам той да дойде с сина си тук. И тук да подготвим едно представяне. Все пак 70 години са много важни в биографията на един музикант. И се надявам той да намери време да дойде. Мислиме го. Какво да ви кажа? Това, което продължава да ни свързва, е вече едно приятелство. Аз имам респект от него като към музикант и като човек. Това искам да кажа. Нека сега, преди да чуем песента и на сина му Алекс Петрунов, чуем и няколко думи за сина, който е роден там. Сина на Сашо Гривната. Алекс. Алекс е роден в София, но той го заведе в Америка, когато той беше на 10 години. Алекс е рожден на 77 година. И когато ние репетирахме с Гривната, Алекс идваше по време на репетициите и Гривната го ставаше на барабаните и той опитваше да свири с нас. Обаче Гривната много строго го контролираше и го кълчеше, когато забързва, когато бави едно дете на 9 години е бил Алекс. Но Алекс направи една кариера, която аз винаги съм оказвал на Гривната. Гривна, колкото и да те харесвам и колкото да имам респект към тебе като музикант, искам да ти кажа, че сина ти те е надскочил. И дай Боже всеки му един баща да има тази награда.
Сина му има страхотно много албуми, които в момента се продават в Амазон. И наистина от това, което чувам, всички аранжименти вече посоката, в която гривната се развива, е и заради сина му в момента. Защото аз чувам китарите, които са свирени, а аранжиментите са вече носят почерка на един американски артист. Това е благодарение и на Алекс. И много се радвам за него. Ето, сега ще имаме възможност да чуем You're My Queen, авторска композиция на Алекс Петрунов. Да. Синът на Сашо Гривната. Това е последният сингъл, който те ми изпратиха, тъй като аз исках да представя и сина. Добре. Време е да се запознаете и с следващия Петрунов. Надяваме се и той също да гостува в България, за да може сам да се представи. Работи ясна ли се по този въпрос? Още не. Еми, ако направим този концерт с Гривната тази година, защото сега е момента, той ще дойде с него. И фактически аз няма да имам нужда от китарист. Това е. Той ще свири китарите. Много ти благодаря. Това беше Петручо, да, музиканта, който още от 70-те години в България е познат като Петко Мюфтиев, но след това също заминава извън България. По обясними причини, но от известно време си тук, нали? Да, да. Цял живот съм искал да бъда странстващ музикант и го постигнах. Не мога да се спра. Това е. Ще се търкалям болното рън, както се казва на английски. Ще се търкалям, като мога. Да. Пожелавам ти да се чувстваш щастлив. Благодаря. А ние продължаваме с You're My Queen, композиция на Алекс Петрунов. Too short to be short on love. Nobody in the world.
След като чухме Петручо или Петко Мюфтиев, който ви запозна с това докъде са стигнали и Сашо Гривната и неговия син Алекс Петрунов в Съединените щати, последната песен, която чухме, беше именно на сина Алекс Петрунов.